Казвам се Теодор Беров, на 23 години съм. Моят дядо се казва Хаим Мориц Бенвенисти. Това тук, мъжът седнал с костюма, клекнали всъщност, това е дядо ми Хаим. По сведения на моят чичо, те са били, неговият баща и моят дядо, те са били селени в Дупница и са били част от трудови лагери. Това, което е било, може би, най-доброто, което може да се случи на фона на останалата част на Европа. Всичко почва да се променя. Когато януари 1941 година се приема закон за защита на нацията и започват някои промени за радост на нас. Всеобщо се призната истина, че България успява да спаси своите евреи. Това, че те биват изселени от София и биват пратени да работят, те са го приели като добрата развръзка на нещата, които са се случвали. Когато се говори за спасяването на българските евреи, се споменават имената на Димитър Пешев, на митрополит Кирил, на митрополит Стефан. Те са участници, те са инициатори, те са лицата на това действие, но българските